От днес до Коледа възнамерявам да споделям с вас по един полезен съвет, свързан с храненето ви, с здравословен начин на живот, вашата активност, някакви трикове, които вие може да приложите в своя хранителен режим, нещо, което да надгради и да ви даде възможност да продължите и да осъществите така желаната от много хора трансформация или преминаване към по-здравословен начин на живот. Дори ако успеете да прегърнете само един от тези навици, ви гарантирам, че връщането ви към добра спортна форма през следващата година ще бъде къде-къде по-лесно и определено ще заслужава. Ето го и първият съвет от мен. Той се отнася за течностите, които приемаме. И не, този път няма да повтарям до безкрай, че трябва да пиете повече течности, а ще обърнем повече внимание за това как да ги разграничавате и как да ги разпределяте. Плодовите напитки, соковете, газираните напитки, които са подсладени, могат да бъдат източник на огромно количество калории, и бързо и лесно да променят драстично на калорийния баланс във вашето меню. Добавка към това, тези плодови сокове и напитки рядко съдържат някакви допълнителни минерали и витамини, от които имате безспорна нужда. Често дори прясно изцедените плодове и под формата на фреш са лишени от голяма част от фибрите, които пък са полезни за перисталтиката и за вашето храносмиване. Така че, ако за една чаша протокалов сок са необходими 4-5, понякога дори повече на брой протокали, то аз лично силно съмнявам вие да сте способни да изядете 5 или 6 протокала. Най-вероятно още на първия ще сте заситени. По този начин един плодов сок или една газирана напитка или дори прясно изцеден сок с по-висок гликемичен индекс ще ви набави количество калории от приблизително 120 до 160, 170 в някои случаи, които всъщност се равняват на 25-минутно бягане с скорост около 9 км в час. Мислите ли, че бихте могли да компенсирате всяка една такава изпита чаша? Аз лично се съмнявам. Затова опитайте се да бъдете малко по-осъзнати в избора си на напитки през деня. Те пиете газирана вода или пиете такава, която е подсладена, но няма добавени захари или калории към нея. Има такива. Или пийте дори просто вода. Може да замесите някои от млечните продукти, като примерно за някои конкретни напитки, в случай, че приемате повече от тях, добавяте, да кажем, вместо мляко, бадемово мляко. По този начин драстично ще намалите броя на калории, които приемате и ще освободите възможност на тялото ви да ги изразходва и съответно да се приближавате до вашата по-стегната и спортна форма.